Здравейте, казвам се Боян Боев, пациент съм на M3 Dent. При тия хора дойдах без препоръки, просто ги открих случайно в интернет и до този момент бях обиколил около 5 клиники в София и около 15 клиники в Нью-Йорк. Още първият разговор с доктор Митова разбрах, че това са хора, които знаят какво правят, че са професионалисти. И реших да се доверя на тях. Нито за секунда не съжалявам. Вчера приключих работа с тях. 4 месеца. Вече съм с нови зъби. Чувствам се отлично. Прекрасни са. Наистина са професионалисти. И би ги препоръчал на всеки, независимо къде се намира.